дам подаръкът на Протокс и да му честя новата година. Здравей! Здрасти. Кой искаш? Да ти честя новата година и да ти дам един подарък. Само за това съм прекъснал яденето. Да. Чакай, имам нещо между зъбите. Готово. Какъв подарък? Ето сега ще го направя за теб. Тука? Не, няма да е тука. Ето тука ще бъде. Точно така. Получава се перфектно. И да флайнем. Така. Честита нова година. И весела нова Коледа. Весела нова Коледа. Весела Коледа ли? Перфектен подарък. Тази зима и почва да ядеш. Чакай сега малко да му... Една къща ме съмнява, трябва да отидем да проверим. В противен случай ще го измукчиш. Арете, бе. Това е тайният ход. Минута му остава. Йо, хора, искате ли да с мен за съкровището, което съдържа цели 2 милиона? Имам пищак в гащи и не се боя да го използвам. Искаш ли да ти го използвам? Репорт! Добре, да тръгваме, но да викнем тази гадна панда. Не, чакайте, забравих. Айде, бързо! Айде да тръгваме вече. Ама на къде? Бял си сякаш някой ще изправи Чакаме, идвам. тази панда. Влизам. Да, аз съм този човек на костюма с панда. Бял си сякаш някой ще изправи от теб. Да не би да си... Мете панда! Ей, брате, ще сготвим за вечеря и ще поднесем за нова година. Трябва да дойдеш нам за приключението. Окей, идвам. Хора, виждам бункер! Хора, Бързо виждам отидем при него! Помощ! Дава се! Хора, виждам бункер, дърване! Ей, покара, умира, бе. Като главата ти! What the fuck? Welcome to bunker. What the fuck? Чакай да си смена пуфиса, че ми се намокри. Да го разгледаме. Хайде! Сега, давай, бе, какво пише от той, бе? Бързо, разгледай! Мув. Бункер! Да. Бързо, притършвате! колко хубави знаци са си оставили. What the hell? Бързо да някой да е тука! Пъди се! Убий го. Влизаме с влом! Да ги убием всичките. Нахащали се! Чакай да ям. На 6:35. Не! Какво става, нака се в котия? Вижте се за мен, Роби. Бързо долу, явно тук ще пренощуваме. Бързо долу! Добре, да тръгваме. Пазете се!